We're gonna need more barbarians. Здравейте, ще ви покажа няколко Танхал 9 бази, последните ни войни и някои атаки. Така, ето, това беше най-дългата ни серия до сега, 16 поредни победи. И тук ни имаше един Танхал 11, който беше в клана, той не успя да си вземе първия и прецака нещата, дори Танхал 9 не успя да бие. Сега ще ви покажа последната война. Спечелихме тук техният първи имаше Queen 30 и King 29. Стана Кинга. Ето и стените са макснати. Базата му е доста добра. Сега ще ви покажа как я бих. Това го имам в клан Кастъл, имах българи. И тук целта ми беше да взема тези двата Air Defense и Queen. Клан Кастъл. Така. Ето пускам. Ето ги българите. Куина ще се оправи с остатъка от клан Кастъла. Ето тук започвам с лавите. Едната от тук, за да покрие тези дефенси, другата тук заради Арк Тауъра основно. Така. Пускам един кейс за балоните. Пускам останалите балони. Единия кейс на тези близо до тесигите и Air Defense, другия на останалите. Балоните си събраха, което не е много хубаво. Все пак стана. Ето тук как малките скелета на трапа ще унищожат лава хаунда. Той се пръсна и вече стана по-бързо. Тук отдолу има един арчер. И 3 звезди. Сега ще ви покажа и базите. Първо, другата. Ще го пусна ускорено. Ето, този успя да вземе доста голяма част от базата, но не успя. Има и той българи в клан Кастъл. Българите са много добри за клан Кастъл. За Танхал 9. Ето Куина. Куина остава жив, но времето не му стига. Ето когато, ако стените бяха по-нисък левел, Куина ще да мине много по-бързо. Но стените са апгрейднати и това помага много. Ето то. Има само един канон, който няма как да спре Куина с хиларите, но стената много бави Куина. Затова апгрейдвайте стените. Сега тази атака на 9 няма да я показвам, тя е вече с дракони, просто за 2 звезди ме атакува. Първия.
И той е искал тук да вземе двата Air Defense, но пуска Jump тук. Това не е никак добре, защото тук може с Low как да мине, да пусне джампа тук и да стигне дори до Queen. Ето и къде си пуска хела. И Queen остава жив. Това вече, аз атаката му я гледах докато я правеше. В смисъл бях в играта и успях веднага да гледам докато ме атакува. И просто като видях, че Queen е жив и има вече само лави и балони, знаех, че няма да ме бие. И другото, пусна си лавите на двата Air Defense отделно. Балоните ги пусна... Никак не ги пусна. Те просто произволно ги пусна. И не успя да вземе и две. Ето е и другата му атака. Срещу тази база. Тази база, този акаунт Течо, аз играя от него. В принцип не е мой, но аз играя от него, тази база пак е моя. Такова с армията на втория. Но той не изчака Куина да вземе никаква част от базата. Просто един-два билдинга тук и си пусна голема. Ето как Куина стига до голема и го бие, докато почти нищо не биеше Куина преди това. Хиларите започват да хилват Куина и тук валките почти всички валки измряха. Заради това, че той не ги хилна и само тези валки, които си е запазил, но другите умряха от дракона и балоните. И все пак стените още не са на 10, ако бяха на 10, ще да му е доста по-трудно. Тук на колко малко остава Куина и Кинга я довършва. И тези двете бази са доста добри, ето с герои 29-30, той не успя да ги бием. Това беше. Харесайте, абонирайте се и чао.